Това става цялото черно. Една само. Кое е? Нищо няма. Айде другите, другите, айде другите. Спокойно на палиния. Палиния. Става черна торта. За палиния. Не е вярно. Не е вярно. Не е вярно. Палили сме не за пръв път. Айде другите, дай. Поле другите, дай, дай, поле другите. Не са тук. Не са тук. Дай другите. Не, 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 няма ли горято? Чакай се. Е, той беше. Не, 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 дай. Духай, духай. Едно, две, три. Woo!
тепа ги. Ча да стоим надписите сега, тръпи са надписите сега. Надписите са много важни. Ей, какъв фотограф има ти само! А пък да те... Ча да си снимам колкото просто. Иди, я участвуй тук.